Така, захарен искаш питвам да мина световния рекорд, който е към 4000, а не, към 8, бръках съм. Това го направи, бе. Така, почваме. Майче по-трудното. Оф, фак. Това е реклама. И последен опит. Ако успея да направя 5000, но ще съм доволен. Защото вече почвам да става много трудно. Махме тази реклама. Пъскай, let's go! Let's go! Много ще правим една лико. И това беше последния опит. Минах си рекорда с 1000. Тази реклама директно, но я махаме. Ай, защо не може? Еми, ще трябва да я изгледам цялата. Това потарка. Ими не знам на
кое място съм. В света на кое място съм, защото съм. Тук ли трябва? Тогава това ще бъде клипът на ден за и хреса. Ако мислите, че доста добре се прави, може да дадете подинайк и да. Чао.